Добър вечер, уважаеми зрители! Точно в 18.30 започва централната емисия новини на телевизия Шумен. Аз съм Диляна Добрева. Вижте акцентите от днес. Стартира кампания за изграждане на паметник на мага Астор в родният му Шумен. Избират между две места за монумента. От Има такъв народ Шумен с твърдения за бизнес взаимоотношения на политически лица. Ще сезират прокуратурата. Изпращаме випуск 2022. Абитуриентите на Шумен дефилираха по центъра на града. Кампания за изграждане на паметник на световно известният илюзионист Астор стартира в Шумен. Около идеята се обединиха областната управа, община Шумен и арменската общност в града. На първа работна среща бяха предложени два варианта за място на бъдещият паметник – градската градина и парк Кьошкове. Започва работата по реализиране на идеята големият български илюзионист Антраник Шавар Шарабаджиан, известен у нас и по света като Мак Астор, да бъде почетен с паметник в родния му град. За признание на видните шуменци, в случая говорим за Астор, това е изконна наша грижа и наше задължение. При всички случаи общината ще подкрепи тази инициатива безрезервно. Арменската общност в Шумен също застава зад идеята и я подкрепя. Това се свързах с дъщеря му, казах и за тази, за тази идея. Тя възприе така с много топли чувства, каза, това е една голяма признателност за баща ми и аз бих съдействала с всички възможни начини. Първата стъпка към осъществяване на такъв проект е определяне на място, където да бъде разположен паметника. Паралелно с това да се изготви някакъв проект, който да бъде все пак съгласуван и интегриран към мястото, където трябва да бъде позициониран. Разбира се, мястото не трябва да е случайно, трябва да носи така, да е емблематично, да носи духа на Стор. Предложенията бяха две – градската градина в съседство до близкия му приятел Тодор Колев и до старото казино, където са били първите изяви на Астор. Вторият вариант е парк Кьошкове. В района е била родната му къща. Трябва чисто концептуално да се помисли по въпроса за една алия на тези видни шуменци, част от които все още не са почетени по този начин. През юни областният управител ще свика нова среща, на която да бъде уточнено мястото за паметника на Астор. Предстои да бъде стартирана и дарителска кампания. От шуменската структура на Има такъв народ с твърдения за икономически взаимовръзки на знакови политически фигури от града. Подготвени са сигнали до разследващите органи. Съмнение за предварително подготвена обществена поръчка, спечелена от фирма, основана от съпругите на директора на общинското предприятие Чистота Евгений Цанков, директора на общинското предприятие Обредни дейности Златин Кайряков и на общинския съветник Иван Йонков, изразиха от Има такъв народ. След подаден до партията граждански сигнал се стигнало до информация, че въпросната фирма е спечелила поръчка на община Шумен от 1 март за събиране и транспортиране на отпадъци за 750 000 лева. На 8 март съпругите на висшите общински ръководители и чиновници изведнъж внезапно решават да продадат дружествените си дялове на лица, които са уж не свързани с тях. Трите бизнес дами продават дяловете си от фирмата на изплащане за 3 години, точно колкото е срока на изпълнение на поръчката. Като първата вноска е дължима чак на 15 март 2023 година. По този начин се осигурява сигурен паричен поток от купувача към продавача. Според Има такъв народ, в схемата участва и фирма, в която са собственик и съпругата на областния управител Владимир Йолов, откъдето са доосигурени нужните за поръчката контейнери. След направената от нас проверка на фактите и обстоятелствата, мириша доста на корупция, създават впечатление за нагласени обществени поръчки, конфликт на интереси и злоупотреба със служебно положение. За нас е силно притеснително, че висши общински и държавни служители и представители могат да бъдат замесени в подобни схеми и далавери. От Има такъв народ заявиха, че се подготвя и сигнал до прокуратурата. Средното месечно възнаграждение в област Шумен нараства с 10,5%. Това показват данните на статистиката за първите 3 месеца от годината.
В Шуменско брутната месечна работна заплата за март е 1361 лева. Въпреки нарастването на средната брутна заплата в областта, тя остава по-ниска от тази за страната, която за месец март е 1668 лева. По размер на средната работна заплата за месец март, област Шумен заема 8-мо място сред 28-те области на страната. 12-класници от езиковата гимназия в Шумен с кауза за абитуренския си бал. Младежите събраха средства за ремонт на килийното училище в квартал Дивдядово и се включиха с доброволен труд. Седмица преди абитуренския си бал, момичетата и момчетата от 12-ти В клас на езиковата гимназия заедно боядисаха фасадата на килийното училище в Дивдядово. А в празничния ден, облечени в бляскави туалети, огласиха двора на школото с история над век и половина. С много вълнение в слънчевия ден на бала Димитър Кипров и Катерина Димитрова се докоснаха до автентичните чинове и учебните пособия в килийното училище. Искахме да посетим едно място, което аз лично за първ път идвам, както и може би всички от целият ни клас. Искахме да посетим едно място, което вдъхва доста спомени за това как са се образовали, как са учили преди хората или по-скоро учениците и съвръстниците ни. Това е нашето завършване, едно от най-важните неща в живота ни, които не се случват всеки ден. И се чувствам много развълнувана, че съм на такова прекрасно и вдъхновяващо място, както каза той. Пълно със спомени и емоции. На последния урок по родолюбие класният ръководител Галя Тонева пожела на абитуриентите на добър час. Добави и най-важната оценка – отличен по човечност. Вие заслужавате да бъдете тук. Вие сте вписани вече в историята на килийното училище, училище на 174 години. Записани сте вече като дарители. В празничния ден специален поздрав към абитуриентите отправиха малките танцори от танцова формация Венче към читалището в квартал Дивдядово. Шумен изпраща абитуриентите от випуск 2022 година. Днес е последния ден, в който зрелостниците празнуват и има балове. Заради тържествата на завършващите средното си образование е въведена временна организация на движението в централната част на града. Екипът на телевизия Шумен пожелава на добър час на всички абитуриенти. С това, уважаеми зрители, централната емисия новини завърши. От мен, Диляна Добрева, приятна и спокойна вечер. Оставяме ви с кадри от днешното шествие на абитуриентите. 10, 11, 12!